Здравейте, приятели! Това е каналът на Биотор Чепинци. Аз съм Захари. Тази тревна площ преди около месец и седмица я наторихме с 3 мм пресеяна тор от калифорнийски червии. Сега косиме и подготвяме тревната площ за аериране. Какво представлява аерирането? Сега ще ви покажа. Аз вече съм започнал предната част на дворът. Аерирам, за да може хем да изкарам широколистните от самата трева, хем да може тревата да започне да диша. Ето машината за аериране. Сега ще ви покажа какво има отдолу. Ето, вижте ги самите ножове, които вадят старата трева, аерират почвата, т.е. да може да диша по-хубаво. Водата да може да се пропуска по-добре, така че да се полива както трябва. След самото аериране ще изчакаме до утре да може да събереме самата трева, старата трева, след което пак ще минеме с колегата, пак ще мине с косачката, да може да събере останалата трева и буренчета, широколистни, детелинки, които са останали по тревата. След 3 месеца отново ще наториме двора. Няма да го аерираме повече. Ето вижте тревата каква става хубава и зелена. Просто за любителите на дворове, имайте си предвид, че колкото и да изглежда всичко супер, да знаете, че е много работа и грижа. Но, както се казва, кеф цена няма. Така че поддържате си дворовете. Аз съм Захари, беше ми приятно. За съжаление трябва да ви оставя, защото ме чака още много работа. Ако ви трябва тор от калифорнийски черви за наторяване на райграс, на лигуструм, ето го лигуструма, още не сме го наторили, но мисля, че другия уикенд ще ни остане време да го направим. Наторявайте, поливайте, грижете се, кеф цена няма. Чао, приятели!